Умишлено, защото инкасаторите на AVN ги е било страх да идват в квартала и затова поканих тези прекрасни момичета да видим тях защо не ги е страх да идват в квартала, а инкасаторите ги е страх да идват в квартала. Това много ми е интересно. Писали сме писмо на AVN, чакаме отговор, още не може да ни дадат отговор. След малко ще има и хора, които ще покажат какви сметки плащат, празни апартаменти, натрупват със сметки. Сега ще продължим след малко да не започна сега. Момичета се приготвят. Ще започнем. Hadi be gelin, neredesiniz? Öbür sağa dur tutayım. Bak sağa sıkıp ona ya. Ahmet. Ay. Gel Aslan, buraya gel. Ляка музика. Капа, интервал. Тоест да ни отчитат енергията. Защото нападах един инкасатор там до Изгрев, другия район, и му викам, абе господине, защо не идвате в нашия район да отчитате енергията? Там при вас вика е много страшно. А тези красиви момичета, защо не ги е страх да дойдат в Столипино?